Да? Вчера, да, е жълт. Ма хубаво жълт, и обикотител е жълт. И упаковката е жълта. Тоест, откакто се оперирахме, ти започваш да виждаш по друг начин света, света около тебе. Да, нямам мъгла. Аз вървам в светъл свят. Аз преди виждах в мъгла. Големи усилия полагах, нали, да не се спъна, да видя това, обаче в мъгла. Сега нямам мъгла и като вървам, не гледам само надолу, ами си вървам така и си гледам 5-6 метра и нагоре. И това ми е еднакво го виждам. Ясно. Ясно, нали, напред. Тя преди гледаше надолу. Преди, да, само гледаш надолу. И ако има някъде бълнатинка, аз попадах в бълнатината. А сега преценяваш, аз виждам, преценяваш релефа. Сега преценявам релефа. Добре, да, цялата тази история, откакто разбра, че можем да направим нещо, през самите операции, до ден днешен, как го определяш това като преживяване за теб? Ами, това е толкова хубаво преживяване. Защото аз, пред мен нямам мъгла. Mm-hmm. Просто светът е ясен. Там ходя на едни процедури така. Да. Нали, където целият таван е така, в такива неонови светлини. И аз отивах с очилата и влизам вътре, свалям очилата, слагам ги, свалям. Бърши си очите, нали? Виждам ги тия момичетата, асистентките там. Демонстрантките, които са, аз вече ги познавам така. Но сега аз отивам без очила. Отивам без очила. Вътре ми е светло, ето както. И тук е светло. Съвсем леко, нали? От това око. Да, да, да. От това е абсолютно светло. Но като пусна и това, съвсем лека мъглина. И си ги виждам образите и момичетата си ги виждам много хубаво. Да. Съвсем. По телевизията екрана вече много голям ми се струва. Сега? Сега. Той си е голям, но сега много голям и самите образи, тия, които излизат, са толкова големи, сигурно е така, ти ги виждаш големи, нали? Те са нормални, може би са ги ясни, ти ги виждаш. Аз ги виждах по-малки и да ти кажа, просто откривам, че по-друг е образа. Например, аз си казах за Гала, преди съм я виждала не толкова хубава. А сега е хубава? Отдавна не съм я виждала. Но сега погледни, действително тя е много хубава. Да, е ми хубава. А преди казах хубава, видна какво толкова да ви е хубавото. И в по-малък размер ги виждах, а сега са по-големи. И сега не знам личната ми лекарка. Да. Нали се мъча да я запаметя физиономията, защото просто не мога да запаметя физиономията. Нали, сега, като отида, ще видя дали е същата или по-друга. Тоест ти започваш сега на ново взаимоотношението с хората, така ли? Да виждам действително тия образи, всъщност. Да. Аз преди съм ги виждала някакви други. По гласа сурт. Да, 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 да. Някакви други са по-умалени. И недействителни. А самата операция по някакъв начин стряскаше ли те като събитие? Ами, не знам, някак си се страхувах, но не толкова. Така, а усети ли по време на операцията нещо, което да те накара? Абсолютно нищо. Дето една моя приятелка каза, че имала златни ръце тази, която вигам си, ами, като те преспят много ясно, че... Ще се злати, но нищо не усещаш. Тя вика, нищо не усетих. Това е най-важното. Но тя не разбрала, нали, какво е се прави, докато аз знам, нали. Абсолютно операцията за едно, че нищо не е било. И след това ние си отидахме с градския транспорт, тук си обядвахме. В ресторанта си обядвахме, с градския транспорт си отидахме. Абсолютно нищо, което да ме затрудни. А сега, освен капките, които слагаш, те пречат ли ти и това притеснява ли те? Не, не. 4 пъти си ги слагат съвсем редовно. Да. Не ме притеснява, защото знам, че е за добро. Ами, ти ще кажеш, за добро ли е било или не? Е, за добро, значи, щом до сега ги слагам. И такова. Просто за мен света
Аз не знам. Значи това е от 10 години. Аз съм забравила преди 10 години какъв е бил истинския свят. Да. Може би сега, като връщам, да е бил такъв. Е, такъв, да. Да, те спомените не избледняват, така. В смисъл да. Това, което е било преди, като видиш сега нещо познато, да, започва да се сещаш, че е така било. Телевизора го имам, както ми почна така. Да, да, да. И аз не знам преди какво. Е, сега, как на съм... теб ли да ти обяснявам за мозъка как функционира? Какво? На теб ли да ти казвам мозъка как функционира? Сега ръководството на Божинов по неврология ще си го припомниш, пак ще го видиш. Нали съм ти го дала? Така че... Сега, искам да те пробвам пак да ми покажеш с окото, което е по-лошо, на което сме сложили въпросната леща за макулна дегенерация, докъде четеш. Сложи го, може би, по-близичко, както беше преди, и да ми кажеш, ей, този. Можеш ли текста да прочетеш отдолу за зрителната острота? Ех, не, кари, новете ги виждам, но самите буквички прояват ми се някои, като тук, на това разстояние. Добре, може би ти дигам летвата много. Нека да видим ето този ред, който отговаря на 0,6. Ето тук с четворката отпред. Спокойно не си, на изпит. Да. Дай го по-наблизо до тебе, намери си най-ясната не, точка. Не. Тук ли е по-добре? Така е по-добре. Така? По-добре, значи... То трябва много да се нагласява. Ей, наглася се, не? Еми, първото е... Не. Преди видях ли го? Еми, видях, ама свали е така да влиза светлина в него, а така. То от тук е... А, така, става тъм. От тук трябва да има някакво дълго светлина. Е, трябва, ама не сме екипирани. Трябва. Първото е... На какво изглежда? На какво прилича? Е така по-надолу го служи. А, е така. Първото е две. После? След това имаме шест. След това? Това имаме... Не, последното е 6. Така. А преди него е 5. Така. Преди него е 5. А преди петицата какво е? Преди петицата е 3. Точно 3 е, да. И в началото е 4. Точно, правилно го казват. Да. Сега така... Сега вече започна да ги виждаш. Така както го задържаха, да. А, така. Ако се осветява от тук, значи ще бъде още по-добре. Добре, да? Точно така, така е. Я да видим с двете очи сега. Така. Двете очи, 4, 2, така. 3, 6, не, 6 и 8, 5 накрая. Вижте, чакай. Минавай се спокойно, безпокойно се минава. 4, 2, 4, 2, 6, 3, 6, 6, накрая, 8 и 6. Така. Това тук. Така. Така. И вече отдолу. От този ред нещо може ли да кажеш? Сега отдолу да видим. Първото е 3. 3 е. След това имаме 7. Така. След това имаме 4. Така. След това има 5 и накрая 6. 6. Ми това е редът, който е 0,8, да, този ред. Да. Стой така, задръж така този ред, който казваш. Да. Само го задръж за момент. Искам да го видя това нещо цялото. Така. Така. Айде посочи с пръст реда, който показваш. Точно така. Да. Я ми го кажи. Сега. Първото е...
Така. Първото е... Второто е 7. Така. След това е 4. Така. След това е 2. След това е 6. И накрая... Има ли след 6? Има ли? Има 5 и след него какво е? 6, 5 и след него 8 или 9. Точно така е, да. Точно така. Малко, доста е тъмно така. Трудно е така, да. Тъмно да. Е. А, да, 6. Аз сега го видях. Така. Добре. Те. Това, значи, това беше. Нали тук. Да. Значи, сега без очила, примерно, като отидеш в магазин, можеш да си видиш цената на това, което искаш да вземеш. Примерно. Зависи как не... са го написали. Да, ако не носиш очила в тебе. Иначе сега ще дадем очила, с които с двете очи ти успяваш да видиш, грубо казвам, 80%, което е прекрасно за твоята макова дегенерация. Но най-важното е, че виждаш друг свят. Да. И ми това е. Много се радвам. Така. И аз, понеже ми е балкона към Витоша и така. Там нали, целият пейзаж Симеоново, Драгалец и Бояна и нали, по пътя са лампите. Да. Преди ги виждах нали, като бенгалски огън. Така. С очилата, които беше ми списала бисто. Като ги сложих и ги виждах отделни точки на нали, светещи. Сега, като изляза, ги виждам по същия начин. Браво. Така, както съм ги виждала с очилата. Mm-hmm. Не ги виждам вече като бенгалски огън, ами ги виждам точно както си светят, нали да, така? Да. По цялото протежение на магистралата. На магистралата. Еми супер. И да. Това е. Готови сме. Да. И друго, какво друго, някаква друга придобивка, която, значи, за световете казах, за това казах, за... мъглата казах, за че... И... Значи, просто хората, може би съм ги възприемала малко по-други. Може би по гласа повече, отколкото по външния вид. Аз гласове много помня. Е, да, защото да. Не е могло да виждаш. Поначало. А, поначало. Не, поначало аз имам слухове, ама и зрителна памет имах много. Просто като се явявах на изпит, аз като ми се падне въпроса, аз го четях на коя страница е в учебник. Да. Да, да. И откъде започва и как и да, да. Зрителна памет имам. Може би и за това така... Но сега ще можеш да си четеш вестник вече, нали? Имаш това усещане. Не знам дали ще мога. Зависи от шрифта. Да. Но като сложим очила, ти успяваш да четеш шрифт, който е да. Като на вестник. Ако ми се сложи очила за близо... Категорично? Да значи категорично ние ще ти дадеме. Ми да, така не виждам. Защото преди... Аз мисля, че така. А, не, преди, да. Преди наличието на такъв тип леща, ние поставяхме монофокални лещи. Да. И това не водеше до увеличаване на образа и съответно и с очила пациентите не можеха да четат. Ма сега е образите е много големи, нали? Да, да, да. Екран е огромен, той ми е голям екран, да, но да. Сега е огромен и... И просто самите образи, все едно догоре и додолу така. Цялото така се разположили да, в, цел, да. В целия екран се разположи. Чува, а преди съм ги виждала нали, малки така на екрана. Това най-много ми направи впечатление. Последен въпрос ще ти задам. Ако трябваше да избираш пак, би ли го направила това нещо пак? Ако седеше пред тебе този избор, би ли се оперирала? И би ли си поставила такъв тип лещ? Разбира се, как няма. Как това е? Това са последните завоевания на офталмологите и аз ги имам. Да. Как да не съм благодарна? Така се получава. Как добре. Да не съм благодарна? Благодаря ти много. Едно благодаря голямо, просто не е достатъчно. Благодаря ти. Помогна.